Здравейте, приятели! Преди да ви пусна това видео, искам да ви предупредя, че и картината, и звука не са с най-доброто качество, така да го кажем. Много се чудих дали да запиша видеото наново, но пуснах въпросник в Instagram и повечето хора, даже много повече хора, гласуваха за това да го пуснат така, а не да снимам ново. Затова и реших в крайна сметка да го обработя и да го пусна. Чува се дишането на баща ми, който е оператора. Не става за оператор, тате съжалявам. Плюс това съм пуснала екшън модуса на снимане на телефона, а то изисква определена светлина. А светлината е супер променлива, защото снимахме по зале слънце и оттам идва и лошото качество на телефона. Тати, ако беше забелязал, можеш просто да махнем този action mode и всичко да е наред. Гордо наред. Въпреки това, мисля, че видеото стана доста информативно. Не забравяйте да ме последвате в Instagram, който е Вероника Дончерта Евтимова, за да може и вие да се включите в такива въпросници, като пускам. Та съм много по-активна, качвам супер много сторита. И също така не забравяйте да се абонирате за канала ми. Пожелавам ви приятно гледане! Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал. Аз съм Вероника и вие не се намирате в канала на Бричката, ами в моя собствен канал, в който днешното видео ще ви представя нашата кола, която след много търсени най-накрая решихме да купим. Малко спонтанно я купихме, като Сашо му излезна обява в един ден, в който ходихме там до болницата още докато бях бременна на преглед. И вика, хайде отидем да я видим, нищо, че нямаше качени снимки дори в обявата. И отидахме, то беше на 5 км от болницата, затова решихме толкова спонтанно да отидем просто да я видим. Тя пък взе, че ни хареса и решихме да я купим, защото напред на времето и трябваше да се здобием с автомобил. Това е нашата кола Mazda CX-5. Точно така. Моделът е произведен декември 2019 година и е дизелов автомобил. Може да видите как изглежда на външен вид. Ме спечели външния вид, като предницата много ми харесва, задницата не чак толкова. Но пък викам, хайде ще я купим сега, какво да правим? Ще ви я представя набързо. Като външни белези, интересното което е гумите, например. Аз от гуми разбирам и от джанти, че те са 19-инчови. Летните гуми са с 19-инчови джанти, а пак зимните са с 18-инча. Аз опитах между другото да се пазаря за цената, но не успях, защото даже ми вдигнаха цената с 500 евро в последствие, защото ушки и зимните гуми бяха включени в цената, но в крайна сметка казаха още 500 евро за гуми да дадем. И така, вместо да сваля с 500 евро, платихме 500 евро отгоре още, което е много гадно. Както и да е, сега поне имаме гуми и не трябва да мислим и за тях. Вратите се отварят лесно. И хубавото е, понеже ние нали се търсихме семейен автомобил, хубавото е, че задните врати могат да се отворят на 90 градуса, ето така. И лесно и бързо да стигнеш и да сложиш бебето в макси, който е в столчето, което е детското. А пък отзад, например, тук това го виждам и мога да ви споделя, че има и AdBlue, може да се слага на този дизелов автомобил. Сега, задната част може да видите, че е AWD, което значи All Wheels Drive, което значи 4x4, поне така запомних аз. Sky Active технология, която, доколкото запомних, е с цел да е по-екологичен автомобила и да пречиства повече горивото. Така се отваря багажникът, в който багажник нашата цел беше да се събира количката и, както виждате, събира се. Без проблем, тук има място за куфари, не знам си какво още. Успяхме да се приберем без проблем с целия ни багаж и калапалък от Германия до тук. Багажника се затваря с копче. Интересното на този багажник е, че тук има такива ръчки, които като ги натиснеш и пада съответно седалката много лесно. И от тук също така. Хубавото е, че средната седалка може да пада само тя и може да паднат и двете, ако искате. Тук, в това пространство, Сашо има дрехи, извинете, той тук му е гардеробната, но е и баса на уредбата, която е бозе или босе или болс, нямам представа как се казва. Там какво има? Нищо няма. Компресор. Компресор. Имаме компресор за гумите? Чудесно. И тук имаме такива неща. Мале, няма ли пожарогасител? Сигурно не.
Така, тук още има едно пространство, което се отваря. Можеш да си сложиш някакви неща, да си скриеш. Например, цигари, като минаваш границата. Шегувам се. Тук има едно коланче, също може да видите. Да си сложиш водата, да не ти се... Най-вероятно е за пожарогасител това нещо. А, да. Тук да седи прав. От тук имаме същото нещо. Същото капаче. И също тук виждам, че има такова да си включите... ходил на чанта на Европа. 12 волтов изход. 12 волтов изход. Благодаря ти, тате. Добре, че си ти тук да снимаш, да ми даваш жокери. Интересното също така е кората, която едно, че не е такава тук да ти блокира и да не можеш да слагаш всичко, ами се вдига заедно с това и ако искаш да я прибереш, е така ще се прибира и да не ти пречи. И е много удобно, защото пък ако е обикновена кора, трябва да я свалиш, да я оставиш вкъщи, ако искаш да събереш нещо. А пък тази имаш и двата варианта. Хем да не ти пречи, хем да е удобно и да крие каквото има за криене. Натоварихме си обратно багажа и затваряме и продължаваме на тази страна, примерно да кажем. Да видите, ако имате столче за детенце, да видите с какво място разполагате. И сега като седне на предната седалка, колко място има за краката отпред. При положение, че детето си седи съвсем спокойно и нормално. Ето така, моите крака, които... Аз съм висока 1,58, може да си представите колко са дълги. Но има място, не ми се удрят коленете, ама примерно някой по-голям човек ще му се удрят. В жабката не е голяма. Както виждате, са имени мокри кърпи. И тук ми е подаръка за рождения ден от моите най-добри приятелки Елфи. И ще го отворя на рождения ден, разбира се. Тук да седи сега. Няма, аз обичам изненади. Нещо интересно, което разбрахме за автомобила вече след като го купихме, е благодарение на уредбата за музиката, като видяхме, че е Бозе или Босе, влезнахме и видяхме в книжката на Мазда за там 2019 година производството и по това разбрахме, че тази кола е с най-високото ниво на оборудване. Иначе не сме знаели, като сме купували. Може би това ще да наклони везните пак да я купим, но и без това я купихме. Нещо, което е много тъпо, е, че тук, както виждате, е с ръчка, а не с копчета да си нагласяш седалката. А пък аз и сега ще имаме много различни структури на тялото и телосложения и трябва много винаги да се размести тази седалка. Той сега ще я кара по-често те, но щеше да е хубаво да има такива копчета като екстра. Даже не знам предния капак да ви показвам ли какво има под него, защото не мога ви дам кое знае каква информация. Ама айде ще ви покажа какво има. Паря си с един лост тук. После ние индианците, които до сега не сме имали такива по-нови коли, сега колко по-нови от тая има, ама за нас това е ново за момента и този етап на живота ни, докато разберем как се отваря и че има тук една, как се казва, лошче, което е така, трябва да го дръпнеш и да се отвори. И къде е това? О, пари, внимавайте! Опа! За да не ви пари, тук има мекичко такова нещо. И къде се слага? А, и тук. Те сте сложили стрелка даже, за да видиш. Двигателя предполагам. Ето ти тук се проверява маслото, знам. Тук се налива маслото, това знам. Тук е за чистачките. Какво друго? Няма изпитай нещо да кажа. Колко коня е автомобила? Автомобила е 186 коня. И е... Не знам с какво окачване. Пружинно? Има ли пружинно окачване? Да? Добре. Пружинно. Аз виках тати, като ме пита с какво окачване и какво ще кажеш на тия хора? Аз викам ми предно и задно. Ама това е било задвижването. И е наше такова. Такова задвижване имаме. А е това акумулатора. Това знаем, ако ви падне акумулатора, тук е плюса. Там сигурно е минуса в такъв случай. И гледаш там с щипките и си го зареждаш от някой друг автомобил. Това казано, че тук за какво е? Това казанче е за... Знаеш за какво? За течност. Обаче скоростна течност. Може ли да е? Не е скоростна течност. Иначе автоматик колата забравя да кажа. Еми, каква течност? Течност... На спирачките! Yes! Сетих се. Браво. Така... Какво да ви кажа? Тате, нещо интересно, има ли тук къде хората ги вълнува? Мен не ма вълнува, защото. Така, важното е 186 коня. И пускаме.
Значи, ето това нещо тук. Едно, че емблемата е много красива. Това мисля, че е нова емблема на Mazda. Не знам от коя година обаче. Но е изключително симпатична, поне според мен. Това е за сензора за спиране на автомобила, защото има автокруизен контрол. Круиз контрол има. И това тук, примерно, като карате и някаква кола отпреди наби спирачки и тая кола също може да спре. Ако обаче мисля, че само когато е пуснат темпомата на автомобила, защото иначе не знам дали спира автоматично. Не, нали? Добре, не спира автоматично. Но ти излиза едно такова червено и ти пише брейк. Демек да натиснеш ти спирачката и ти пишти колата вътре. Тук имаме сензорите за парктроника. Виждате ги. Ако не знаете за вашия автомобил, така изглеждат по този начин. А тези неща, капачиците, това са за пръскачки на чистачките. За фаровете да си ги изчистите, излиза уй пръскал и така се чистят фаровете. А друго интересно е, че ето тук отдолу е едната камера, една от общо 4 камери, защото колата е с 360 градусово паркиране, такава система има. И като пуснете назад да паркирате, може да не пускате назад, да има едно копче, лад, сега ще го покажа. Айде преди да ви покажа, ето тук е другата камера, съответно на другото огледало и отзад под багажника. И ако искате, ето тук натискате за гледането и може да гледате. Сега да стартираме автомобила, както виждате е с старт-стоп бутон. Много удобно. Това беше много хубава опция. Аз я знам от колата на нашите, че когато ключът е в чантата, изобщо не е нужно да си вадите ключа, ами отвънка се отключва с натискане на една като пъпчица на дръжката на вратата. И така се отключваш безконтактно. Безконтактно да се казва. Така, и като сме вече в колата, сега ще покажа камерите, за които говорихме. Ето виждате предната камера, задната и тук с помощта на тези, които са... Чакайте да затворя вратата. Ето така виждате. И примерно ако сте на паркинг и тук има очертания на паркомястото, много хубаво може да видите къде точно да паркирате. Също така има различни... Как се казва? Ето, различни гледни точки може да си пуснете да ги гледате. Отпред, отзад. Това ли е? Само отзад. Или това е предната ли е? Не, задната е това. Така, друго интересно е, че като карате, като шофирате, ако натиснете по-силно спирачката на светофар, ви изключва колата, за да не ви хапи гориво. Много хубава такова е. Гасни колата, точно така, гасни колата. Много е изчистено, както виждате няма много копчета, което е много добре, за да не се обърквате. Имате за увеличаване на музиката, за сменяне на радиото. Тук си нагласявате с какво разстояние пред предната кола да ви известява, като се случват някакви неща. Има режими на каране, като натиснеш Mode On. Зумваш ли да може да се вижда? Къде тръгнахме? Оле, тръгнахме, извините. Така, давам на паркинг, за да не се движим. Два режима всъщност. То режими се води дори, не знам, не съм сигурна. Но може да си направиш темпомата от тук. Темпомата сигурно не е режим. Може и да е режим на каране. А другото е лимит да си осигуриш на карането. Сколко да караш. И от тук се спира. И от тук съответно темпомата си го нагласяш. Тук... Как управлението на климатроника. Точно така, управлението на климатроника. Има подгряване на предните седалки, само на задните няма. Има и подгряване на волана. Тук тия копчета. Това е хубаво, че с този кабел има Apple CarPlay. Пускате си тук телефона. Така. И по принцип то се отваря автоматично. Но може от тук да си го пуснете. И да си гледате менюто. Така. Google Maps може да си пускате директно да гледате, Spotify, разговорите, от тук какви. Другите приложения може да си гледате, има си календара, да не знам какво може да гледате. WhatsApp, примерно, Сашо има Storytel на телефона и от тук също може да си пускаш. От тук излизате и отивате в менюто на колата. Изключително удобно се управлява всичко в колата. И тук функциите не са много. Вижте, тук имате Applications, музика,
телефоните, навигация и настройки. Които настройки? А, е, интересно е, че имате такъв head-up дисплей, дето като карате да гледате с колко километра в час се движите. Тук да ви излиза на стъклото и какво е ограничението също така ви изписва. Много хубаво нещо е, когато излезнете от релси или от платното, ако излезнете, е така леко ви дърпа вулана, за да си влезнете, и това се случва примерно, ако тръгнете да изпреварвате, без да сте пуснали мигач, което е лошо, не правете така, ще ви дръпне вулана и не е приятно, затова винаги си пускайте мигачите, това е много хубав навик да го имате. Колата харчи, поне за нас сега не излиза, ето и тук се вижда, 6,7 ни е дал разход. Като мисля, че тук излиза последния разход, преди да сте загасили колата, последно с колко сте се движили и колко ви е горяло на 100. При нас 6,7. Мисля, че резервуара обаче не е много голям, защото като заредим на макс догоре, ни дава само към 70 няколко километра, че може да изминем. Колата я взехме иначе на 44-45 хиляди километра. В средата на юни месец я взехме, а сега е на 55 хиляди километра. Минали сме 10 000 км за толкова малко време и с Ноа, имайте предвид, с нашото бебе, което в момента е на 3 месеца. И то все с нас. Много ми харесва на интериора, ето тази част, която е тук. И тук го има този детайл. Изключително красиво ми изглежда това цялото нещо. Ей, това нещо е така малко като пластмаса и това не ми харесва, но иначе много добре. Имаме за огледалата да си ги прибирате, ако искате, от тук си ги нагласяте. Много тъпо, двузонов климатроник означава, че отзад не можеш да си нагласяш с колко да ти топли или да ти студява. Тук тия бутони, вижте ги какви са. Не знам точно за какво е, разбирам само това, дет можеш да си видиш камерите, и това е за отваряне на багажника. Така, заключваш да не се отварят прозорците. Ето тук, като натиснете на инфо, се сменя. А, ето откъде се появява адбуто, след колко километра да го смениш. Тате, защото това обсъждахме с него. Така, колко имаме да караме. Нищо да не ти показва. Колко си харчил, колко си минал. И това е. Чистачки, хубави чистачки. Има си сензор за дъжд. Това разбирам аз. Това е иначе много малко телевизорче. Предавателче. Тати тук ми каза един термин, какъв лак било това. Не знам как се казваше, но е хубав лак. Добре изглежда. Харесва ми. Тук имаме за две бутилки. Тук също имаме за 12 волта или вата. Вто кое беше? Не W, а В. 120 волта, 12 вата. Или обратното. Не знам, вие кажете. Аз не знам, кажете вие. Тук, ако искате да знаете, за да ви се включи Apple CarPlay, трябва да включите USB-то към това нещо, което е с телефона. А, тук вижте, има още едно такова за запалка. Много хубаво, много интересно. Едни 5 лева. Ето я духалката отзаде. Сам може да си нагласите с каква, на каква степен да ви духа, колко силно да духа. Това нещо тъпо е, че няма нищо с кое да си го издърпаш. Ей така. Иначе удобно. Има две за бутилки такива местенца. Тук също има за USB-та. Два USB кабела. Тук може да си сложите телефона или пък таблет, нещо. Така. Ето колко място имам за краката си тук. Искам да ви кажа, че ние пътувахме, ако не сте гледали това видео, гледайте го, 2400 км с кола, с двумесечно бебе. Прибирахме се от Германия към България и аз пътувах през цялото време отзад, за да съм до Ноа. И на мен ми беше много удобно, защото е наистина много широко. Вижте тук колко място има за главата ви. Ако седалката е максимално вдигната нагоре, предната, така както, нали, с ръчката аз я нагласям, че да карам, Сашо като се качи след това на моето нагласено за височина, той има и толкова отгоре за главата си. Обаче имайте предвид, че той има много голям торс, много дълъг торс. Така, видяхте колко място имам аз отзад и вижте, забележете на шофьорското място преди колко място имам. Мале, много я изцапахме. Сашо вчера я ми вътре. Така, перфектно си е даже. И това сега тати я е карал. Не сме я мърдали. Наистина е много широка. Вратите падат под праговете и ги запазват. Така да, че да не се цапат самите прагове, да не ви цапат карчолите през зимния сезон, когато
носите дълги панталони. Точно така. И по-дълги рокли. Да. Ако искате да ви кажа какви бяха моите изисквания за кола, да бъде SUV, да е автоматик задължително, да има такъв старт-стоп бутон, за да не си бъркам в чантата винаги за ключа. Другото ми изискване беше да има панорамен таван. Но, както виждате, няма. Трябва да правим компромиси и жертви в една връзка, за да вървят нещата гладко в продължение на 10 години. Другото нещо, което ми се искаше е да е черен тавана по принцип, защото изглежда някакси по-стилно, но този не е черен. Виж го какъв е. Светъл. Той по-лесно се цапа, така. Ама няма нищо и това го преживяваме. От една страна е хубаво, че не е панорамен, защото понякога се случват течове. Ама следващата кола ще е с панорамен. И да има тек, и да няма, се тая. Друго изискване, бюджета ни беше, първо ни беше 20 000 евро. После, с течение на времето и на гледането и на търсенето, се вдигна до към 25 и за тази кола с гумите, дето ви казах, че са 500 евро отгоре, платихме 23 950 евро. Друго интересно нещо е, че таблото е кожено и има такива шевове. Вижте колко красиви и изчистени шевове. И тук, и ето тук надолу също е с кожа и е зашито. Седалките не са кожени, но няма нищо да не ви пари на допетолятото, като е нагрята колата. И с това нещо, както виждате, благодарение на това, че е кожа, до минимум са елиминирани тези евтини или евтино изглеждащи пластмаси. Може би заради това ми харесва така толкова много интериора. Ето, тати ми напомни как се казва, пианолак. Пианолак. И ето тук също е такъв пианолак, който... Може би, не знам дали е хубаво или лошо, добре изглежда, много стилно изглежда, но проблема е, че много се вижда като падни прахоляк на него. Вижте гледката към нашия град Кърджали. На какво хубаво място сме едва. Ние едва ми случайно го намерихме, иска и да кажа. Ето тук да ви покажа, че има и място за слънчеви очила. Сега ще си ги държи тук. А пак тук има такова с лампичка. Огледалце с лампичка. Значи ето тук, както виждате, дизел, това оказвам за трети път сигурно, и тук се слага AdBlue, където капачката винаги е синя, за да разпознавате момичета, на вас го обяснявам, ето, за да сте по-независими жени, и дори да объркате, ако тръгнете да наливате дизел тук, а не тук, няма да успеете, защото отвора на това нещо е по-малък и самия пистолет за зареждането не може да влезне тук. И така няма как да сбъркате. Дискови спирачки, като на модерните велосипеди едно време. Иначе едно време това питах Сашо, дали са крали капачки на автомобили, примерно от Мерцедес и от Ауди. Аз си спомням, че ние крадяхме. Нали? Кива и си ги слагахме на колелата. А вие правили ли сте така? Не правите така, не е хубаво, защото някой много пари е дал за тия коли. Не е хубаво да им крадете капачките, да знаете. И не само това, не е хубаво да крадете нищо. Знаете ли, мисля, че се сетих за едно нещо и то е за когато карате на дълги през нощта. Мисля, че има такъв сензор, че като види, че отсреща идва кола, или някак си ги отваря така дългите, или ги спира. Не знам кое от двете. Ама май го имаше това нещо. И също така, малко по-подробно да обясня за тази функция. Значи, ако примерно аз го ползвам често това нещо, слагам си тук темпомат на 50 км час градско и се залепям зад някоя кола и пробвам тя пред мене като намаля, за да мине някой легнал полицай. Автомобила автоматично намаля. Ако тя спре на светофар, тя спира. Без аз нищо да пипам. Нито един педал не пипам. След като е спряла на светофар, бега тук, бе. Трябва само да я запаля, когато тръгне колоната и тя почва пак да си следва темпото на колата, която е пред мен. И така малко по-мързеливо карате се едно. Нещо като автопилот, може да се каже. Това е адаптивен. Адаптивен круиз контрол. И друго, сега се сетих, че всъщност колата спира, защото веднъж ни се случи предната кола, която е пред нас, да намали, за да може да направи десен завой. И Сашо искаше
просто е така да я избегне, да я заобиколи се едно, но колата реагира преди него и той да си мръдни вулана и наби спирачки. И се стреснахме малко, викаме какво се случва тук. Така че спира. Но не го пробвайте. В смисъл, карайте си внимателно и бъдете внимателни към пътната обстановка. Следете си, а вие не разчитайте изцяло на някаква машина. Мисля, че фаровете са LED фарове. Защото бяло светят. Или това няма значение. То може жълто да светят. Не, не може. Ако са лед, се светят в бяло, нали? Бяла светлина. Мале, как светят. Готина е колата. Тая решетка тук на мен ми харесва. Сега ключът е вътре, но иначе се натиска ей това копченци и тогава отваряш вратата. И я затваряш. А иначе като размер, виж колко е голяма, защото аз като пращах снимки на моите родители, на снимка не изглежда толкова голяма, колкото е всъщност. Това е по-голяма. Това е на моето ниво, това огледало, например. Мисля, че това е всичко, което исках да ви кажа за колата. Ако съм пропуснала нещо, най-вероятно ще го допълня в някои от следващите влогове, които снимам. И също в някой следващ влог ще ви разкажа какъв е процесът за закупуване на автомобила, защото това е за първи път. В Германия го купихме и там го регистрирахме. Ще ви кажа какви са таксите за регистрация. Айде, тук ще ви кажа какви са таксите. Понеже ние си запазихме номерата, които бяха от автокъщата. Чакай сега, защото пак ще скоча от мисъл в мисъл. Платихме само 27 евро за смяна на имената на талона, които са. Чакай, какво исках да кажа? Исках да кажа също така, че колата до сега е имала един собственик и той един собственик е автокъщата. И се я давали на някой да я кара, защото неговата поръчка за автомобил му е закъсняла и той да я ползва през това време, докато се чака неговата. И за някакви такива неща са ползвали колата. Тя е затова като цяло произведена е декември 2019 и до 24-та година да има само 44 000 навъртени километри. Може да сметнете, че изобщо, нали, не е карана, кой знае колко. Това е. Надявам се видеото да ви е било интересно и полезно. За момента сме страшно доволни от колата и начина по който се движи, как се усеща возенето в нея, удобствата и няма допълнителни такива излишни неща, които, примерно, масаж на седалките си. За какво ще да масажира, докато кара? Примерно, ако може да си позволя така кола, сигурно друго нещо ще говоря. Но да видим след някоя друга година. Не забравяйте да се абонирате за канал ми, ако все още не сте. И са ви интересни видеа на всякакъв тип тематика. Имам видео как се постригвам сама, имам видео да ви обясня как да си направите маникюр, ето видео и за кола. Така че може да си говорим за всичко и много влогове също така снимам и също така travel влогове, такива пътешествия, които си правим кратко, дневни, кратко, седмични, три дни. Харесайте видео, ако ви е харесало. Както казах, не забравяйте да се абонирате, да цъкнете камбанката, да ви идват извести, като качвам ново видео. Коментирайте дали и колата ви харесва, но мен много ми харесва. А ще направиш ли видео с нашия автомобил? С вашия? Да. Не, няма повече да снимам за коли. Това нали не е канала на бричката, още в началото го казах. Това е, целувки, до следващото видео. Чао! Some kind of bird.